Може, чуваме ли се? Сега че в курса, където необучаваха, казвате, че се чудиш където се тези пътети не трябвало, така не трябвало, какво добре нещо да държиш, дали ще в случая. Така, добър вечер, приятели. Уважаеми Краси, асистент гуверньор, къде отскрите Сашо? Саша, вас асистент дистрикт гуверньор, приятели ротарианци, интерактори, уважаеми представители на медиите. Не съм си мислил, че преди 15-16 години, че ще се наложи, ще се справя пред вас в качеството си на дистрикт гуверньор, но тук колелото народа се завъртя и аз днес съм тук пред вас в качеството си на дистрикт гуверньор на нашия дистрикт 2482. Естествено, чувствам се и спокоен, защото съм в собствен клуб, чувствам се и леко напрегнат, защото пък все пак трябва да оправдая доверието, с което вие застанахте преди няколко години, тогава, когато беше номинацията, и същевременно като част от вас, вие може би очаквате нещо повече от мен. Но така или иначе, да спазим протокола и традицията, няколко думи за мен, за тези, които не ме познават. Членове на клуба са, след като аз съм напусна клуба, за нашите приятели от Ротаракт и от Интеракт. В Ротари съм от 1998-2009 година, един от чартър членовете на този клуб и негов президент през юбилейната 2004-2005 година, когато чествахме 100 годишната на фундация Ротари. И второто значимо събитие за тази година беше това, че за първи път имахме гуверньор българин в лицето на Калчо Хинов. 2004-2005, след което 3 години бях председател на един от комитетите в нашия ротариански дистрикт, в комитета за фундация Ротари. През 2007 година станах чартър президент на третия Ротари клуб в Пловдив, Ротари клуб Пловдив, където членувам в момента. След президентството на Пловдив и Липопол, 3 последователни години бях асистент гуверньор за 8-ма Пловдивска зона, след което 3 последователни години бях секретар на дистрикт за 2482 и през 2014 година бях номиниран и избран за гуверньор 2016-2017 година. Това ми е пътя в Ротари, в професионален аспект. Завършил съм медицина през 1993 година, със специалност хирургия от 1998 година, втора магистратура по обществено здраве и здравен менеджмент, работи като хирург в университетска болница в Пловдив. Семен, с 2 деца. Това е дължичен план. Сега наистина какво правилно каза Стоян, аз няма да държа дълга реч, но все пак искам да направя някакви обобщения от това какво се случва до момента на този дистрикт. Това, което съм видял, вече мога да кажа, че повече от половината клубове ги посетих, над 50 клуба посетих. Днес съм в Панитуричка, утре съм в Ротари клуб Пирдоп. И продължавам. Нашия дистрикт в момента се състои вече от 87 Ротари клуба. Преди около месец бяха 86, от 23 декември имаме нов клуб, който получи чартата карта и на който клуб чартърно тържество ще бъде на 4 февруари, това е новият Ротари клуб Стара Загора Бероя. Втори Ротари клуб в Стара Загора. Приятели, първото, върху което искам да спомена, това е темата на ротарианската година, макар и в средата, няколко думи за това. Темата на настоящата ротарианска година е Ротари в служба на човечеството. Вече имаме и новата тема, тъй като преди няколко дни приключи асамблеята в Сантьяго с следващия гуверньор. Знаем и новата тема за 17-18 година, но аз няма да се спирам на нея, защото все пак това се право на новия гуверньор да я каже. Ротари в служба на човечеството е една така, как да кажа, една тема, която не може много да се говори по нея може да се работи.
Защото в края на кращата, през миналата година, януари, когато бях в Сан Диего, когато президента на Rotary International Джон Джърн съобщи темата, пред мен изникнаха два въпроса. Първият въпрос беше как ще се предаде темата на български, как ще да пресъздаде посланието, което има президента. И второто нещо, което е, нали, освен превода на български, как ще представя тази тема пред ротарианците, как ще ги мотивира. Защото за разлика от предишните години, когато президенти на Rotary International бяха така хора от изтока и темите бяха малко по-философски, там можеше много да се говори, темата Rotary служба на човечеството е много прагматична, което доста ме затрудни. Едно е да говорим бъди дар за света, промени живота с Rotary, Илар обикаляше с пламъчетата, дето трябваше да озаряваме Rotary и така нататък. Нали, това са теми, върху които доста може да се говори. Rotary служба на човечеството, това, което е единствено, което и казах тук, на това място преди една година на семинара за обучението на дистриктния екип, беше това, че темата на настоящата ротарианска година е лайтмотив на всички предходни теми, вероятно и на всички следващи. Защото в края на краищата смисъла на Rotary е служба. Затова имаме клубна служба, затова имаме авенютата, имаме обществена служба, имаме международна служба, имаме службата към младите поколения, професионалната служба. И затова, разсъждавайки върху това как да представя темата, може да се мине през петте авенюта, по които работим. Но от тези пет, аз основно бих се спирал на две, като за Rotary клуб Панагюрище даже не е необходимо. Едно може да отпадне, спокойно да остане само едно. Именно клубната служба. Защото, приятели, аз смятам, че това е основата. Вътре в клуба. Много хора смятат, говорят за приятели ротарианци, смятат едва ли не, че президента и секретаря и борда е този, който трябва да прави живота на клуба пълен със съдържание, интересен, развлекателен, ако ще. А всички останали сме само ползватели. Не, нищо подобно. Тогава, когато говорим за клубната служба, ние трябва да си зададем всеки сам за себе си въпроса. Какво аз лично направих за този клуб през настоящата година? Този клуб да бъде, да се чувства комфортно, всички да сме приятели, всички да споделяме и хубавите моменти, както сега с празнуването на група, включително и тъжните моменти, когато имаме проблеми, да може със всеки един да го споделиш. Какво правим това, нашия клуб да бъде успешен, да изпълнява проекти, да има добър имидж в обществото? Защото в крайна сметка от действието на всеки един от нас зависи и силата на клуба. Тогава говорим ние за това предвид, аз като казвам клубната служба. Ако ние изпълняваме всичките тези неща, смятам, че и на президента ще ни бъде по-лесно и на всички нас ще ни бъде по-приятно тогава, когато се срещаме, обсъждаме, дискутираме, правим проекти, веселим се и прочее. От посещенията ми в първата половина на мандата мога да кажа, че аз съм уверен в това, че Rotary в България има своето място, има своето бъдеще. Почти във всичките градове, с много малки изключения, освен с клубовете и Rotaract и Interact, там където има, се срещам и с представители на държавната и на местната власт, същото направихме и днес тук в Панагюрище. И мога да ви кажа, че Rotary клубовете навсякъде стоят съвсем добре в общностите, в които са ситуирани. Тоест те са разпознаваеми между хората. Общините виждат партньори в нас, както и ние виждаме партньори в общините. И ако моите предшественици, дистрикт гуверньорите в началото, обикаляйки и срещайки се с кметовете, са имали задачата да бъдат един вид посредник между Rotary клубовете и местната власт, на мен е сега изключително лесно, защото в по-голямата част те работят много добре. Да не говорим, че в един немалък процент кметовете са ротарианци. Тяхното въобще не е необходимо да говорим за Rotary. Аз съм удовлетворен от това, което днес споделихме и с кмета на общината господин Белишки, и с заместник кмет, и с председател на Общинския съвет. Така че тук в Панагюрище проблем никога не е имало за комуникацията между Rotary клуба и местната власт. Така че това е едно от нещата. Второто, за което щех да кажа
по отношение на службата и службата към младите поколения, но то по-скоро касае клубовете, които нямат изградени към себе си, т.е. нямат програмите, не изпълняват програмите Ротари Интеракти. За мое щастие, Ротари клуб Панагюрище ще не е сред тези, тъй като той има пълния комплект, т.е. ротарианското семейство е в пълен състав. И аз не случайно и преди малко на срещата с борда казах, че малко са градовете с размерите на Панагюрище, които могат да се похвалят с наличието и съществуването на Ротаракт клуб. Повечето работя с Интеракт, макар че има и градове с от същия размер, които нямат Интеракт, тъй като всичките са наясно каква е отговорността това да бъдеш спонсор на един Интеракт клуб. Но пък те не усещат обратното. Удоволствието от това да работиш с тези млади хора, които са изключително креативни, изключително енергични и помагат във всяко едно отношение. Така че моите адмирации за това, че в клуба все още продължават да имат тези програми да изпълняват. Надявам се, това ще бъде и за бъдеще. И доколкото знам, ще имаме и нови членове, които ще приемем малко по-късно в Ротари клуб Панагюрище. Така че това е по отношение на темата. Може би така, бих казал, да, като всяка една организация, обществена организация, неправителствена, и ние също си имаме проблеми, в клубовете също има, дали се срещат някои проблеми, но като че ли изкристализира следното нещо, че общо взето проблеми има в тези клубове, в които, бих го казал така, егото е малко над разума. Имаме ли его над разума? Имаме проблем. Но то не е само в Ротари клубовете. Така че, все пак, нека да забравим, че ние сме доброволци. И ако в една фирма управлението и лостовете на управление са едни, в Ротари тези лостове не могат да съществуват.